Как да се регистрирате в сайта? За да започнете, кликнете на бутона за регистрация. Ввеждате вашите имена. Въведете вашият валиден имейл. Важно да въведете валиден имейл, тъй като без потвърждение на вашия имейл няма да успеете да се регистрирате. Паролата трябва да е сложна, минимум 8 символа, да съдържа големи, малки букви и специален символ. Ако се затруднявате в създаването и просто кликнете на бутона Генерирай, ние ще създадем парола вместо вас, но е много важно да си я копирате тази парола и да си я запишете на сигурно място. След като я създадете, потвърдете нашите правила и кликнете на бутона регистрация. Ако искате, може да запишете паролата си, за да ни я помните. Аз лично си ги записвам, но в случая няма да я записвам, тъй като това е за демонстрация. Отворете имейла си, в него ще получите веднага имейл от нас, на който има линк, на който да кликнете, за да потвърдите, че имейл адресът ви е валиден. Линка изглежда ето така. Кликвате, с това се потвърждава вашата регистрация и вече може да влезете и да продължите напред. Въведете вашата парола. Вход. Въведете БУЛСТАТа на вашата фирма. Ние автоматично въвеждаме данните на фирмата ви. Ако мислите, че има нещо да коригирате, може да го коригирате. Телефонът е задължителен. Кликвате на запиши и вече сте готови. Ако имате получен ваучер за активиране на VIP-план, кликнете на работно табло, от тук на поднови плана и ще видите линка Активирай. Избирате плащане чрез ваучер. Въвеждате кода, който имате от ваучера. Кликвате на Активирай. И виждате, че новия план VIP вече е активиран и може да го използвате в продължение на 365 дни. Лека работа ви пожелавам!